тук хапваме някакви сандвичи, ама докато ви ги покажа и ги изядохме. Това, което се опитам да кажа, че много от нас си слагат самостоятелно някакви ограничения и някакви прегради, които ни карат да не правим, т.е. изпитваме нещо като страх. И това нещо ни ограничава да не правим нещата, които са ни интересни и да не се развиваме с тях. Айде, банда, време е за поредното приключение. Отиваме към Барселона, за да посрещнем новите часовници от Huawei. Ще ни закара ли до Барселона това чудо? Времето ще покаже. Ще ни пристигнахме в мрачна Испания, Барселона. Сега отиваме към хотела. Ще трябва някаква закусчица, някакъв тежък брутеж. Хамона да се нарежи. Оставихме само багажа в хотела, че стаите още не са ни готови. Ама това е разбираемо, тъй като е още доста рано. Между другото, вижте, аз съм с GT5 чистия, не прото. Тук тия 2-3 дни ще го разцъкам и него. Сега естествено се отива някъде да се грухти тежко, тежки грухтежи. Иначе почна да става малко по-светло, не е толкова мрачно и дават, че няма да вали, което е супер. Отиваме към фермата на баба ти Елена. Дори не се шегува. Иначе там имаше Доминус, не знам дали се вижда. Ама няма да е Доминус. Виждате ли какво пише? Тук сме, не знам дали има място обаче. Хората тук е 10 часа няма още и те вече пият бири и вина. Всичко е харко. Тук хапваме някакви сандвичи, ама докато ви ги покажа и ги изядохме. Хубаво е някакво. Добре бе, доволни сте. Значи много ми хареса тук в това заведение, както казах, фермата на баба ви Елена. И знаете ли защо ми хареса много? То това не е от заведението, а испанците като цяло. 80% от масите, кафенцето, закуската и червено вино. Преди малко стана 10 часа тук. Е, така се стартира деня за позитивно мислене, чаша вино. Има картинки. И там се вижда гордо. Тук има и сладко. А, не е сладко, да. Изглеждаше ми сладко и далече, но да. Това е като такова суши to go. Тук сме в място, където правят най-хубавото кафе в Барселона. Не знам, аз не съм чак толкова кафеджия, но изглежда много автентично. Машини, тук минаваме през някаква много красива сграда. Вижте, не е на Гауди, защото всички тук сгради едва ли не по-интересни. Всеки смята, че са на Гауди. Но не е и е много, много красива. Много интересно, но да, на Гауди сградите са такива, които няма прави агли в тях. И са много тематични и типични. Но, да. Тук един колега каза, че на покрива на тази сграда има такова co-working space, т.е. може да си вземете си един офис под мен на покрива на тази сграда. Сега отиваме между другото към Саграда Фамилия. Ако се ме виждал от години. Ще ми е интересно да видя колко тя, нали знаете, ще се строи от няколко стотин години. Но да, ето е тази сграда отново, много яка. Не мога. Машини тук ще се пробват някакви миди, които никога не съм виждал дори. Какво е това чудо? Виж, честен, че много добре изглежда. Не ли? Че? Не, аз съм се тровила с миди изобщо. Твой поглед е чудесен. Не обичаш? Виж ли го? Аз всякакви други мога да ям само миди изобщо. Не, много е добре. Аз просто мидите ги връщам обратно. Но е много. Чакай, само не съм ми се пресесила. Имаш какво слушаш, да имаш слабе? Прекюрмата. Гони шефа ми цял ден да одобри последното клиника. Просто е голямо. Абе, тук тавана нещо не са го преценили. Направо ще изпиля. Добре, че съм с такава прическа, че... Значи е тук мога ти кажа, че сигурно ще се джъсна, няма да пробвам. Ще клякам. Добре. Машини в метрото сме, пътуваме.
Интересно ли ви е как изглежда испанското метро? Веднага ви го показвам. Бам. Линия 5. Ема, ние не сме ли на линия 3? Да, ама защо не пуснахме? Машини, време е най-накрая да се чекнем в този хотел, брат ти мой. Защото толкова много искам да се изкъпя, че направо не искам да ви коментирам дори за това. Е, тя е много голяма тази стая. Чакайте. Да си взема гащите се. Че без гащи не мога да се изкъпам. Добре, тук ще се тъпнат жабите. Къде се мием? А, тя мивката е в стаята, бе, приятели. Някаква лампа. О, трябва да се сложа картата. Мале. Е, друго. Искаше ми се да има балконче, за да изстреляме дронче. Но да, няма да стане. Добре, сетъп, баня и се чуваме. Connecting Bat. Story of my life. Интернета по хотелите е лещичка обикновено. Чакай. Уу! 20... Че не е толкова знам. 26 мегабита даунлоад. 30 мегабита upload. Пускам стрим. Чайте, че искам много да видя кадрите от Саграда Фамилия, които вие най-вероятно сте видяли вече. О, интернетът е пушчица, брат. Доста добре за отворена мрежа. Тук сме на закуска, сваляме карти на Каталуния и ги прехвърляме към часовниците, за да може ако се изгубиме тук, часовниците да ни спасят. Идваме в мола на бърз шопинг, искаме да видим къде да отидем, с това нещо да ни помогне, но... Warning! System has recovered from over temperature condition. Барселона е горещо, приятели. Взех си хамончета и съм си ги сложил така да спя по-спокойно. Взех някакви други неща за тестване. Вижте какъв е тоя. Smoking Barbecue Ribs Flavor. Като е хот, този е горещ. Чипс. И тия такетите не съм сигурен точно тия дали съм ги пробвал. Изглежда ми познато, но... Да, не бях сигурен. Та взех някакви неща за тестване. Дайте сега да тестнем. Тия такетите ми се струват някакви по-малки. А, не, също са. Това е с сирене и люто. Това всъщност е доста добро. Това е... Аз не знаете, че нещо така, като не ги харесвам. Но това е доста добро. Трябва да видим след това. Това мирише на барбекю. Това е много сладко е. Но е доста по-люто от другото. Но е много сладко. На лютивина е супер, но ребрата не са толкова сладки, смисъл. Това буквално, те може би използват захар, за да постигнат този вкус. Но не. Такса ми харесва повече. Въпреки, че това е по-люто, такса е по-добър. Изгладихме тука. Много е важно да сме елегантуци. Ето го момчето. Готово е да посреща Huawei часовници, брате мой! Ще позех на малкия. Вече и това влиза в програмата. Взимане на неща за бебета. И хамонче, естествено, за таткото.
Шини, тук е Олимпийския стадион. Ама ние днеска няма да играем футбол. Оу, вижте го по това колко е красиво. Чакайте. Маре. Е, много готино. Това е иглата. So it's swimmer Tatiana Smith. And second, a British runner who has no fewer than 4 Olympic gold medals, 6 World Championship gold medals, also the current holder of the world record for the hour run, which is the distance that you can run in an hour, Sumo Farah. На фона на тази убийствена гледка и лек дъждец искам да ви споделя няколко думи. Както видяхте, имахме малък кратък разговор с сър Мо Фара, който е многократен олимпийски шампион по тичане, и Татяна, която пък е олимпийски шампион по плуване. Значи, говорихме си и за часовниците, и за това, и за онова, но нещо, което мене най-много ме мотивира и нещо, което много често споделям на вас, тъй като много от вас ме питат: абе, аз нямам компютър, аз нямам това, аз нямам онова, и как да започна да стривам, как да започна да записвам, какво... Тоест, това, което се опитвам да кажа, че много от нас си слагат самостоятелно някакви ограничения и някакви прегради, които ни карат да не правим, т.е. изпитваме нещо като страх, и това нещо ни ограничава да не правим нещата, които са ни интересни, и да не се развиваме с тях. Тези двама спортисти, които едва ли не са постигнали всичко в техните спортове, казаха, че менталната нагласа, т.е. да, ти може да имаш ген да си по-добър спортист, може да имаш ген да не си толкова добър спортист, но най-важното е менталната нагласа, т.е. ти да си настроиш в главата, че ти трябва да го направиш това, че ти трябва да си мотивиран, надъхан, и оттам нататък те самите казват, всичко е много лесно. Да, сигурно не е толкова лесно да си олимпийски шампион, и със сигурност физическата тренировка е огромно нещо, но вижте колко е интересно и същевременно просто. Главата ти е всичко. От теб зависи дали ще се успееш да покориш градове и светове, или просто ще си слагаш ограничения и няма да успяваш да правиш нищо. Така че, машини, не си слагайте ограничения, натискайте здраво напред и нагоре. Каквото ви е интересно, каквото ви влече, действайте. Това е, може би, най-важно. Направете си ментална подготовка, аз това нещо го правя, аз ще пръсна и ще стане. И решихме да се разходим малко преди самия ивент. Тук минаваме през някакво много красиво местенце. Я да видим, тук гледам, че са събрали хора. Тук има ескалатор. Мислях, че има нещо интересно надолу, но там по-скоро е по-интересно. Много са яки тия сгради. Ето го музея на изкуството отпред. А вижте, тук долу са пеещите фонтани. Изобщо някаква брутална гледчица имаме тук. Много красиво. И цяла Барселона. И там виждате ли къде се вижда Саграда Фамилия? Как е гигантска сравнение с всичко останало. Сега сме тук с хендзон, нещата след лаунча, но ние, често казано, нямаме кой ги знае какво да гледаме, тъй като, както казах, ревюто на 5 Pro вие вече сте го видяли. Нещо, което е много интересно, е часовника D2 или D2, който реално кишката му се надува и мери кръвно изключително прецизно. Това ще е следващото сериозно ревю, което ще може да видите в моят канал относно Huawei устройства. Доста ми е интересно да видя как работи, така че е да. След събитието трябва да се почерпим. Айде на здраве!
машини, хапнахме като краставички. И сега отиваме към някакво заведение. Трябва да празнуваме. Вижте как изглежда. Типична улица вечер в Барселона. И хора не знам, що са наредени. Да, тук има супермаркет, чуш? И да. Какво показваш, кази? Показвам типична улица в Барселона. Добре, тук сме на някаква по-централна улица от тази, която ви показах. Тук нещата изглеждат доста по-модерно. Ние все още не сме намерили заведението, което търсим. Но... Но сме някъде надолу, може би? Но да, доста е оживено. Определено. Ей, пръча тия. Ето и от тази страна как изглежда. Доста е оживено. Стигнахме до някакво друго много автентично местенце, вижте. Палмички. Тук има някаква сцена. Цък, цък. Ние сме май някъде, имаме Дого. Здравей, Дого. Но да. Стигнахме мястото. Туише. Пипа клуб. Ако ще се пипаме. Добро утро, банда. Прибрахме багажа горе-долу. Прибрах лаптопа поне. Тук всичко. Оставил съм тук тия хамони, защото едните са за една колежка, другите са за друга колежка. Аз бях на хамонски туризъм тук и съм взел за всички хамони. Моя хамон съм си го прибрал. Значи, задължително, ако случайно някой за първи път отива в Испания, цъкнете хамонче, много е добро. Аз преди бях винаги за сангрията и паелята, но може би последните години нито сангрия пия толкова, нито паеля, като идвам тука. Обаче хамона е задължителен винаги. Та, не ми съм много гладен, особено много, но имаме цял ден под летища и така нататък престой, така че обувам си обувките и ще слезна малко на закуска. Е, тук ми се вижда гърба, много модерно. Та, да, слизам долу нещо да хапна или по-скоро да пина някакво сокче. И се виждаме после на път към София. Много приятно вчера, някакви първо нали хапнахме, както видяхте, после някакви коктейл барове, заведения. Да видим нощния живот на Барселона. Сега обаче е здраво вали навънка, което е перфектното време за това да се прибереме в България. Машини, както всяко хубаво нещо си има край, ето че дойде и края на влогчето от Барселона. Аз съм всъщност тук от 2 дни. Иска да ви покажа този прекрасен господин, заедно с цялата лудница, която е отзад покрай него. Да ви кажа си пак няколко думи за GT5, тъй като на GT5 конкретно няма да правя ревю, но прекарах 4-5, днеска е 5-ти ден с него и смятам, че именно най-специалните неща, които има в Proto, ги няма в GT5 и въпреки това е един страхотен часовник. Очаквайте ревю на D2, както ви казах, че ми е много интересно там да тестваме нещата с меренето на кръвно. И да, страшно много благодаря на Huawei България за това уникално преживяване. Беше страхотно в Барселона, надявам се да се усетили и вие прекрасната атмосфера. Беше наистина супер. Та да, GT5 е доста добро изпълнение. Между първия ден направихме 26 000 крачки, втория ден 14, третия 13. Така че го раздвижихме из Барселона. Да, ядеме баничка и се смея. Вижте какво имаме. Домашна баница от мама, грозде и сливи. Айде, скоро ще гледате влогче, татко влог номер 4, мисля се.
Благодарности на Huawei и на всички вас, че останахте до края на видеото, машини. Живи и здрави и всичко най-най!